И какво са хора? Аз съм го. Днес ще играем тази игра Subway Surf. Сега ще си купим два героя. Да, ще си купим два героя. Ето сега. Един робот и едно момиче. Луси се казваш май. Ще си купим. Не знам колко имах. Да, ще стигна тези минути. Аз хора вече имам нинджата. Ще си купя Франка, но не знам кога. Ето тази си взема и този. И може някакъв скин на някой клип да се взема. Сега това. Да. Добре. Ще остават към 9. Не, да, някъде там ще остават 9000. И да, имам още. Окей. И се отключило си. Да. Ще скупя този скин. Ще напаза да се добавя ключове. Хора, и ето сега да започнем. Хора, искам да ви кажа на нещо, че преди да ви кажа какви герои имах. Преди имах... този имах, този... Франк имах го. Тези ги нямаше, те ги нямаше тогава, нямах го. Джак го имах, Чеки имах я и Фреш имах. И този май го имах, да. Да, сега ще започваме с него и после с Луси. Някаква кутийка. Хора. Ще пробваме само си. Ще много на...
Я не знам, това е хора. Това да кажа. Надо че ще бъде клипо, ако ви хареса, дайте по един лайк, абонирайте се за канала. И да, абонирайте се да станем 130 абоната, не защото сега имам 125. И да, хора, какво ви кажа друго. Да, и чао.